тази наша отдавнашна мечта стана реалност благодарение на това, че през 2014 година МБАЛ Добрич АД получи и усвои на 100% 160 000 лева за капиталови разходи от Министерството на здравеопазването. Към тези средства болницата вложи собствен финансов ресурс в размер на 47 377 лева и средства отпуснати от общините акционери. Както следва, община Добричка е още селска съзнай. Тук е 18 320 лева, община Добрич град 6 330 лева и община генерал Тошево 2973 лева. Спешното отделение е създадено като структура на МБАЛ Добрич АД през 2007 година. То се явява първоприемник на спешни кабинети на Центъра за спешна медицинска помощ, които бяха структура в доболничната помощ. През спешното отделение на година преминават около 45-46 000 пациенти от общините Добрич, Добричка, Каварна, Балчик, генерал Тошево, Тервел и Крушари. Тук трябва да се има в предвид, че през летния сезон преминават и много чужденци, летуващи на Северното Черноморие. През 2014 година през структурата на спешно отделение са преминали 46 000 пациента, като 11 000 от тях са били хоспитализирани, което представлява около 22% от преминалите пациенти. За едно денонощие се обслужват приблизително 125-130 пациента. Общата цел на спешното отделение като структура на МБАЛ Добрич АД е да осигури максимално ефективна, съвременна, своевременна, много профилна и качествена специализирана медицинска помощ за обезпечаване на спешната патология в областта. За постигане на тази цел немаловажна роля изигра и предислоцирането на спешното отделение в основния стационарен блок, тъй като всички знаем за цената на първия така наречен златен час за спасяването на човешкия живот. Успеваемостта в тази благородна задача се качва с 30-40%. Сега аз последните 20 години от живота съм ги прекарал като анестезиолог в не по-малко тежка болница от Добричката. Знам нуждата и значението от едно добре базирано и добре оборудвано спешно отделение за резултат от цялата дейност на болницата. Това е част от инвестиционната програма на Министерството. Нека да кажем, че развитието и дооборудването на спешното приемно на болниците ще бъде завършено по критерии, които наистина ще отговарят на реално европейските. Дочукнаме на дърво вече практически договорената програма Региони в растеж, по която всяко едно от големите спешни приемни отделения на болниците ще изглежда наистина коренно различно. Тоест над направеното сега ще се надгради допълнително и апаратурно и инфраструктурно, за да може наистина това да е модерно действаща структура, където хората реално да намират помощ. Нещо друго, което да кажем за програмата на Министерството за болницата, това, което още в следващите седмици ще се случи, е, че болницата ще получи исканите от нея финанси за ремонт на хирургическото отделение. Тоест, стъпка по стъпка ще вървим. Говорихме си с госпожа кмета, с госпожа областния управител. Има ясния препотвърден ангажимент и на общината от моя страна в лице на Министерството, а и от гледна точка и на така подкрепата в парламента, която имаме, болници като Добричката ще бъдат ясен приоритет за развитие, защото това е едно от местата, където се случва медицина, за разлика от други места, където се случват други работи. Иначе моля да ви помоля за спокойствие. Начина, по който сме структурирали финансирането за здравеопазване за тази година, гарантира спокойствие на големи работещи болници като Добричка. Заедно с Лекарски съюз сме в процес на преостойностяване въобще на начина, по който нашия лекарски сестрински труд ще бъде остойностяван. И ще направим така, че това да се случва както в държавите, в които ние всички из вас си питаме защо не сме избягали, т.е. по квалификационна скала, а не на база и шлеме, не на база преминало количество. Имаме си думата с Лекарски съюз и ще го направим. Това означава достойно заплащане и ориентация на всеки един от нас и връщане към това, за което сме учили. Сме лекари, а не да сме хора, които попълват таблици. Защото и аз и вие знаем, че малко или повече се превърнахме в това в последните години.
моля ви, наистина, желанието и на правителството, и на мнозинството, и в моя лице на човек, който трябва да проведе това нещо практически, е наистина да променим нещата и да ги върнем към смисъла. Смисъла за пациента, смисъла за лекаря, смисъла за сестрата. Моля ви за подкрепа, за търпение и за спокойствие. Няма който каквото и да разказва. Няма причина нито за финансови трусове през тази година, нито за структурни трусове, особено за структурни болници като Добричка. Наистина, колеги, моля за подкрепа и моля заедно да извървим пътя обратно към собственото си очовечаване, а отделно обществото да извърви пътя към това отново да признае нашето занимание като нещо, което има нужда от уважение. Благодаря ви и да ви е честито новото отделение.